Може ли музика? Добър ден и добре дошли в нашето импровизирано студио на шоуто Стани абитюрент. Аз съм водещият Ники Кънчев. Мерси. Днес нашето предаване е предназначено за една специална, сега е модерно благотворителна кауза, а именно успешното завършване на 12-ти Б клас. За да спасите Ивайло и Никола, моля обаждайте се активно госпожа Мавродиева, госпожа Гроздева, госпожа Русанка Личева и още много други от езикова гимназия. А за всички останали, моля изпращайте СМС с текст "Дай Боже 3" на кратък номер 0-333-333-33 за абонатите на матурата от цялата страна. Мерси. А сега е време да приветстваме нашият първи гост, един много важен човек за 12-ти Б клас, а именно тяхната класна Емилия Стефанова. Здравейте, госпожо Стефанова, как сте? Ализо, добър ден, много добре. Много добре, готова ли сте? Ализо, разбира се. От вас зависи завършването на вашия клас. Аха. Готова ли сте да играем? Ализо, да. Окей. Вашият въпрос е следният. Къде се намира вашата карта по география в момента? Много интересен въпрос. В момент не съм дал отговорите. Ализо, да. А. В учителската стая. Б. До вас. С. Триумфа. И Д. Кой знае? Аха. Каква карта? Каква карта? Страхотна лойка, моля подивете. Ами... Вие сте учителка по география, така че може би географска карта. Ализо, картата! Ами, мисля, че оставих в къщи. Но то няма такъв отговор. Тогава залагам на отговор Б. Да, това беше верният отговор, честито! А сега е време за следващият ни гост. Един доста авторитетен човек на езикова гимназия, именно заместник директорката, госпожа Илияна Мавродиева. Здравейте, госпожо! Добър ден! Как сте днес? Страхотно, вие как сте? Много добре, мерси. Готова сте да играем? Да. Вашият въпрос е: кой е написал Фауст? Фауст. Фауст. А. Вазов. Б. Гьоте. С. Елин Пелин. И Д. Никола от Б клас. Мислите сега. Ами, малко се затруднявам на този въпрос. Страхотна лойка, тя се затруднява, да го пляскайте. Нали мога да ползвам жокер? Да. Какъв жокер искате да Ще ползвате? ползвам жокерът, обади се на приятел. Имате ли приятели? Да, предполагам. Добре, кой е вашият приятел? Нека да звъннем на госпожа Гроздева. Звънваме на госпожа Гроздева сега. Ало, чуваме ли връзка? Ало? Марго, тук ли си? Чуваме ли се? Ало? Марго, тук малко помощ ми трябва за един въпрос. Кой е написал Фауст? Вазов, Гьоте, Елин Пелин или Никола от Б клас? Фауст. Фауст? Фауст? Сигурна си? Фауст. Да. Кое? Фауст! Ами, не съм много сигурна, но мисля, че Никола има нещо общо с това. Няма времето изтече. Имате ли добре. отговор? Ами, тя не беше много сигурна, но все пак мисля да заложа на отговор Б като Б клас. Страхотна лойка, залагаме. Това беше верният отговор, честито. Шансовете на Б клас, моля да заявите място си. Шансовете на Б клас се увеличават, моля гласувайте активно. А сега е време за следващият гост. Най-сладкото изкушение на езикова гимназия, госпожа Жанина Шикерлийска.
Здравейте, госпожо Шифилиска, как сте днес? Здравейте! Много ми е драго да ви седнете, моля. Мерси. Но ако може малко по-бързо, защото подготвям пробна матура. Да побързаме? Да, задължително. Сега ли? Сега. Окей, бързаме сега. Аплодисменти. Вашият въпрос е: колко време грубо Така. е необходимо на един ученик да направи една матура по български език? Така. А. 4 часа. Б. 15 минути. С. 2 часа. И Д. Никой не може. Това е много сложен въпрос, но този ученик с в удоволствие гимназия сложен. ли учи? Моля? Този ученик в езикова гимназия ли учи? Той учи в езикова гимназия, ръкопляскайте, моля. Така, а аз ли му преподавам? Значи по пътя на логиката, щом съм му преподавала 5 години, той трябва да може да се справи с една матура по литература последния начин. 5 минути за тези 40 въпроса, 2 минути за резюме, 5 минути за темата и 3 минути задължителната проверка на края на всяка матура. Следователно верният отговор е Б. 15 минути. Б е верно. Честито, това беше отговор. Това беше втората сигурна оценка от 2,49. Ръкопляскайте за Б клас. Здравейте, отново. След прекъсването, сега е време да приветстваме най-добрата математичка, на която дори и Питагор би завидял, госпожа Русанка Вичева. Здравейте, госпожа Вичева. Добър вечер. Готова ли сте да играем? Да. Добре, въпросът е. Готова ли сте да чуете въпроса? Госпожо? Да. Въпросът е следният. Ако баба Вуца има... Буца не знам. Има 4 копара, 3 дървета кайси, 8 стръка гюзюм, една лекичка с крепички и пече с краставици за цвят. Каква е вероятността случайно избран ученик от 12 Б клас да може да изпива около 1 литър ракия по обяд в същата градинка на баба Вуца? А вие сигурни ли сте, че условието е преписано правилно? Страхотна логика, условието е приписано правилно. Ръкопляските, условието винаги трябва да се проверява, защото стават грешки. Да. Така е. Условието е вярно. Разсъждавам на глас. Тя разсъждава на глас, ако аплодирайте. 2 корена краставици се равняват на корен квадратен от шопска сол. Аз не съм казал верните отговори. Да, бе. Все пак. А. Всички могат. Б. Само славян може. С. Да кажем, пак всички могат. И Д. Да кажем, кой? Мишо може да изпива и повече. Стигнах до корените, нали така? Моля? До корените стигнах. До корените, да, страхотно. Корен квадратен от шопска салата